Здравейте, уважаеми зрители! Ние сме във втората част на предаването Общество и право. Днес мой гост е адвокат Петър Славов, член на Висшия адвокатски съвет. Но сега няма да говорим за теми, свързани с адвокатурата. Ще говорим за неговата битка срещу екостикерите, които уж трябва да осигурят по-чист въздух, по-добра околна среда за гражданите на Република България и в частност за гражданите на нашата столица, но всъщност се оказват една огромна касичка за пълнение на бюджет. Делото е насочено за януари месец по жалба на адвокат Славов. Можеш ли да ни кажеш в какво всъщност се състои проблема и защо една уж добра инициатива на пръв поглед се превръща в поредната незаконосъобразна, поредното незаконосъобразно безобразие, което е допуснато на държавно ниво с тази наредба N32. Да, аз ще започна всъщност от там, че освен пълнене на бюджета, то всъщност май тук се пълни по-скоро една частна касичка, нали, на фирмата, която печата въпросните стикери. Които да, то е две в едно, като че неочаквано лоша комбинация за гражданите. Независимо, че в закона никъде не е предвидено подобен стикер да си лепим по стъклата, нали, става дума за този толкова, може би, голям така, дето всички му викаме екостикер, който в една лепенка обединиха стикери за технически преглед с така наречения екостикер за екологична категория с чип, забележи. И от тази добавка с чип, изведнъж сметката за годишния технически преглед на всяко МПС, нали, нарасна с 1,40% и вече е по-скъпо, като замисли се. Най-големият абсурд тук е, че технически преглед, нали, трябва да минат и електромобили, и трамваи, и тролеи, каравани, каквото се сетиш, тоеш и превозни средства, които не отделят изгорели газове. Аз съм виждал лично и съм го снимал, даже в София има трамваи с екостикери залепени на стъклото. Най-вероятно има и тролейбуси, не говоря въобще за електромобилите, нали, на които лепат същото нещо. Абсолютно безсмислено, тъй като по отношение на тях, то очевидно, че той няма въобще изгорели газове, които да замерваш и да записваш в така наречения чип. И оттам нататък вече нещата почват да се разплитат, като видим как във въпросната наредба са направени промени на времето от министъра, без те да почиват на законова делегация, което веднага, нали, ти показва и аз в каква посока съм развил жалбата си пред Върховния административен съд, но не може с наредба, която в закона не е уредено, това нещо, те да го правят и да вменяват допълнително задължение, едва ли не допълнителен идентификационен документ или стикер в случая, с всички последици за това, за хората, за гражданите и за фирмите. Защото всъщност хората и бизнеса понасят основната тежест на това нещо, като всяка година ни цакат с 1,30-40% повече за въпросния екостикер, без това да е дължимо. А не е дължимо и към момента, защото никъде системите им не са изградени. Това е другото важно нещо. Установи се, по мое питане до Столична община, че, както гордо тогава ми отговори един заместник кмет, нито един лев не е даден за да се изграждат четци автоматизирани за въпросите екостикери. Което веднага възниква въпроса, защо тогава ни карате да си ги купуваме и да си ги лепим по стъклата на автомобилите, като системата не работи и няма кой да ги отчита. Да, практически всъщност излиза, че плаща един данък екостикер, без той да води по никакъв начин нито до по-малко изгорели газове, нито пък още по-малко пък до облегчаване на положението с замърсения въздух и в столицата и в големите градове с по-усилен трафик. Всъщност там чакаме решението на Върховния административен съд. Там януари месец е заседанието и се надявам сравнително бързо да се произнесе и много се надявам и да уважи жалбата ми, защото наистина има невероятни абсурди в това изменение на наредбата. Например, ще ти дам веднага конкретно. Така наречения нов нос. Много обичан термин в България. Нов нос. Новия нос може да бъде един, вече не знам, 30 годишен ли става голф единичка, който, нали, няма никаква еко категория, като се замисли. Само че той при първоначална регистрация в КАТ получава не екостикера, получава един стикер, който се поставя в КАТ, който е за техническия преглед. И той няма задължение една година да ходи, нали, на технически преглед, където би получил евентуално комбинирания екостикер с технически преглед. Значи той в рамките на тази година може да си дими и да си пуши колкото се иска в центъра на града и никой, дето се казва, нищо не може да му каже, защото той няма екостикер и няма по какво да бъде отчетен. А абсурда идва от там, че всъщност, вместо да направим нещата като в белите държави,
така да го кажа, в европейските държави, а иначе казано всичките тия камери по кръстовищата, които би трябвало да са свързани с умен софтуер и да могат да разчитат номерата на колите, било то за да хванат даден нарушител, кой е минал на червено така. Като разчита номера на колата, той веднага може да прави съпоставка с базата данни, чисто електронно на база софтуер и алгоритъм, с базата данни каква е категория има този автомобил. Дали е Евро 1, дали е Евро 4, дали е Евро 6, дали е електромобил. Това веднага може да се провери. Защо е нужно да си лепиме някакви безумия по стъклата, в които да записваме някакви газове? Ти имаш фабрично в големия талон, а вече и в малките, посочена екокатегорията на автомобила и само това да се спазва до голяма степен. По многото спорове, защото аз доста министри изтурмозих по отношение на това да си отменят тъпотеите в наредбата. И те до един момент, част от тях бяха доста ентусиазирани, в момент спираха с ентусиазма, което показваше за мен, че има някакво давление и натиск върху тях. Но е факт, че много от тях ми излизаха с аргумента, ама той има много манипулирани автомобили, те там им махат катализатор. Добре, значи хванете ги тия смахнатите катализатори, знаем какво казва закона за движение по пътищата, недопустимо манипулиране на автомобила, ми спрете го от движение. Той е нарушител по съвсем други разпоредби и на практика, по както време Ал Капоне, нали, са го арестували за неплатени данъци, а не, че е убил еди колко си човека, но накрая се озова в затвор. Факт. Нали? Ето, направете това. Имате законова разпоредба, не може всеки да си бърника и да си маха катализатора, както му е кеф. Това води до съответните последици по закона за движение по пътища. Те ми дигаха рамене и накрая стигнахме до съд, така че надявам се да бъда убедителен пред Върховния административен съд и да отменим това безумие. Аз ти пожелавам успех, още повече, че доколкото знам, за софиянци са виждат едни изисквания за тия, които живеят в така наречения малък ринг, че нали, те няма да имат възможност, ако нямат, ако навреме не подадат заявление, ще бъдат глобявани. Това сега от 1 декември, между другото, което ни е подготвил общината. И тук, между другото, ги слушам новоизбраните общински съветници, как викат спокойно, няма проблем, че не сме си избрали председател, нямаме бърза работа да заседаваме общинския съвет. И 1 декември влиза тази дивотия в сила. Петък е 1 декември. Точно така. Тук имаме отделна наредба на Столичния общински съвет, която реферира до голяма степен към тая, която аз съм обжалвал на Министерство на транспорта. Значи, това, което могат да направят, има откровени безсмислици и безумици в общинската наредба, като например, че само от декември до февруари ще се прилагат и ограничения за замърсяващите автомобили да влизат в така наречения малък ринг, което какво значи, че между март и ноември те могат да си влизат и да си пушат и да ни троват, колкото им е кеф. Това са абсолютни недомислици, нали, които да вземат да си ги опрат, защото ще им обжалвам и тяхната наредба, както е тръгнало, но наистина 1 декември това влиза в сила и, както ти казах, няма изградена система от четци. Въобще не е ясно как ще се отчита категорията на даден автомобил, за да кажеш той има ли право да влезе в съответната зона или не и на база на какъв документ това ще се удостоверява. Най-вероятно в момента ще е на база екостикерите, обаче ако вземе, че ги отмени съда, ще ги питам аз тогава, нали, какво правят цялата работа. Всъщност да, тогава ще се окажат незаконосъобразни и отделно пък съответно ще могат гражданите по закон за отговорност на държавата, общините за вреди да водят дела и то с абсолютно основание. Освен обаче тези теми, избори, борба срещу как да го кажа, абсолютно незаконните екостикери, ти се занимаваш и с темата за домашното насилие. Беше направил коментар, свързан с последните промени в наказателния кодекс и закон за защита на домашно насилие по отношение на така наречената интимна връзка. Това, което как да кажа, малкото котката на Шрёдингер, нали, има го, ама го няма, нали, ако не е сигурно като отвориш, нали, какво ще се окаже, дали съществува или не. И родният законодател така я написа тази норма, за огромно съжаление, че аз не виждам изобщо нито как ще се доказва, нито пък как ще защити жертвите. Напротив, излезе, че значи могат да табият до 6 месеца, няма никакви проблеми, за да можем, нали, да приложим тогава правилото за 59-я ден. До 59-я. Значи, 3 месеца. Да, 3 месеца. Извинявам, 2, да. 2 месеца и там някакви дни. 29 дни, примерно. Значи, това за мен е, може би, визитката на този парламент, че си остане. Този абсурд, който те сътвориха. Значи, аз специално го изследвах този законопроект. Това е законопроект, който нямаше останал един текст да не е бърникан между първо и второ четене от това, което е внесено. Той е като цяло от 5 параграфа,
Всичките са пренаписани между първо и второ четене. Обаче тук ще дам един жокер, който предполагам ще ме разбереш веднага. Той е гласуван в едно и също, в един и същи ден. По реда да се гласува реално в едно заседание, нали, ако няма промени по внесените текстове, освен редакционни. Значи всичко това, което те изпосътвориха за 60 дни, за не знам си какво си, това говорят те редакционни промени, които те са направили депутатите сега ще по този ред, и което ако някой вземе, че го атакува пред Конституционния съд, аз съм готов тук да се обзаложа какъв ще е крайният резултат. Нищо, но това е да стане в един момент. Въпросът е, че това по никакъв начин не помогна на жертвите от домашно насилие. Даже виждаме, продължават да зачестяват инцидентите. Абсолютно. Все по-тежки инциденти се случват. И на практика депутатите, типично, както и това правят по закона с движение по пътищата, дигат там глобите и накрая нищо. И до следващия път, нали така. Тук горе-долу същата работа. Направиха едно нещо като нищо. Казаха, ние тук си свършихме работата повече, нали, топката не е при нас, не ни занимавайте. Проблема си остави, продължава да ескалира. Но беше изключително скандално как цялото нещо го сътвориха. Те, ако си спомнят, тогава си прекъсваха отпуските, пък уж един вид, ще даваме тук да работим на ползу родо, да покажем колко сме. Ми като са толкова старателни, не за един ден ще се върнете и ще сътворите един батак. Цяла седмица ще се върнете да работите, ще си минете цялата законодателна процедура с промени между четенията, комисии, които ги гледат. Тук въобще нито имаше комисии, нито имаше експертни становища, нито имаше обществено обсъждане на предложенията. Знаеш как върви законодателния процес? Един вид редакционни промени, и както е редакционна промената, нали, вместо да пише желязо, изведнъж става дърво в законопроекта и ти викаш гати редакцията. Нали? Аз спомням, че в зала бяха пренаписвани правилата, и то не веднъж, и не два пъти, докато угодим на всички. И в интересни сънта това угаждане на всички доведе до този, това нефелно определение. Абсурд, да. И затова така наречената опозиция, защото те няма по друг начин как да бъде определена, тя няма и да оспори тези текстове, макар че те наистина са за Конституционния съд, няма и да ги оспори, защото беше възприето тяхната формулировка, но тяхната формулировка практически не решава проблема, а го задълбочава. Абсолютно, по никакъв начин не го решават. Реално се задълбочава, както виждаме, и което е най-лошото. Те тогава всъщност депутатите имаха много силния стимул в един ден просто да отбият, ако може, номера и да си се върнат кой където ваканцуваше там, нали, сам на там из България. И това беше цялата борба тогава. Не, да не стане така, че да трябва на следващия ден пак да се съберат да работят и да си нали, нарушават ваканцията, която, нали, един месец ваканция явно им е кратка, даже повече от месец, и затова. Обаче сътвориха, най-вероятно да, поне между депутатите, никой няма да го атакува пред Конституционния съд, защото темата е изключително деликатна и ще излезе как един вид еди кой си е против мерките за защита от домашно насилие. Ама те тия мерки са практически неработещи и са пълна подигравка с законодателния процес и с хората. Да, това за мен е по-скоро това са промени, които са във вреда на жертвите. И не е проблема, че ние ще нарушим. Не, ние няма нито. Тоест, оспорването няма да наруши по никакъв начин борбата. Напротив, ще я подобри, защото в момента така разписан текста дава възможност на насилника да издевателства на тази жертва. Айде, не е задължено даже да е физическо, може е психическо насилие. Два месеца там и не знам си колко дни, както са го измислили. Спомням си, че ти беше внесъл заедно с господин Методи Андреев промени в, мисля, че даже в няколко закона, закон за обявяване на комунистическия режим за престъпен и няколко закона, свързани с тези промени, свързани с лустрацията и даже лустрацията дори с свързани с архитектурната среда и премахване на комунистическите символи, да, от сградите, точно позовавайки се на този закон, декларация, който за огромно съжаление така и не се превърна в действащ закон и се остана като една декларация на Народното събрание от 2000-та година. Какво се случва с тази битка сега? Аз знам, че нали, не си представител на законодателната власт, но тъй като си изключително активен и се ангажираш с такива обществени каузи, какво става с тези битки? Тогава, това беше 43-я парламент, когато внесохме тези законодателни предложения, те минаха първо четене, но в последствие, нали, не беше пълен мандата на парламента и така и не ги изгласувахме окончателно. А те щяха да дадат възможност наистина този закон да престане да бъде декларативен, а да има конкретни мерки по отношение на най-различни паметници, монументи и какво ли не във възхвала на комунистическия режим. Въпросната дали ще областна управа, дали ще министерски съвет, дали органа, който
е ангажиран с стопанисването на конкретни имот, където те са поставени, просто да предприеме действия и да ги премести оттам. Било то в музея, ако имат някаква архитектурна стойност, било то си ги прибере в склада, ако трябва на областна управа там някъде по мазетата и да си стоят там. Но не и да стоят и да разпространят фалшива пропаганда за период, който със закон е обявен за престъпен, както знаем. Нали? Това е единственото, може би, достоинство на този закон за обявяване на комунистическия режим за престъпен. Не се прие окончателно, след това доста хора са се упражнявали по темата да коментират. Ние тук ще внесеме предложение за правене, няма да го направим. Най-просто, което можеха да направят, е просто да повторят това, което ние тогава свършихме, да внесат същия законопроект, да вземат предвид предложенията между четенията, които бяха направени, да ги преповторят и да го изгласуват. Ако нещо по-добро измислят, добре дошло е, но така и не видях. Но тогава, примерно, казуси, ето са продължат се разправят за паметника на Съветската армия, на който в хората в София викат Моча, и си прехвърлят топката, и трябва като гледам в момента, вместо да преместят скулптурите в музея на Соца и да приключим веднъж завинаги казуса и да върнат градината на софиянци, те в момента са изградили около паметника някаква, доколкото разбирам, ледена парзалка, която ще седи там не знам колко месеца, което практически блокира всякакви действия преместване на скулптурите и демонтаж. И по всичко изглежда, че най-вероятно ще се окажат поредните фалшиви предизборни обещания на едни или други как да ги нарека, псевдодемократи, които експлоатират темата с години, но нищо не свършват. Тоест топката обаче няма реални резултати. Ами аз имам наблюдение, че има общински съветници, които деца вика няколко мандата изкараха вече в Софийския столичен общински съвет и се занимават само с тази тема и с нищо друго. Така че то е малко като ония вица там, има един адвокатски вица, нали го знаеш, дето бащата и сина с едно дело вика, нали сина, аз те изучих, адвоката направих, ти пазе, че го реши, нали, и го приключи. Ще го приключи, да. Обаче, нали, не може да се шегуваме с тия работи, защото темата наистина е и болезнена за много от българските граждани и виждаме, че това постоянно става някакъв извор, едва ли не за подмяна, включително и за безобразно поведение, като почнем поведението на Митрофанова там с руската църква, казва за всичките тия неща. Един вид, тук това си е едва ли не наше тук на Кремъл и каквото Кремъл си каже, нали, така ще бъде, няма го пипате. Да, има едно натрупване, което удря, ако щете, нали, дори върху националното самочувствие, все едно ние сме Руска държава, да, някаква губерния. А не независима държава. А какво стана с другата ви инициатива за разделяне на наказателната лихва, определяне на размера на наказателната лихва по един начин за граждани и по различен начин за бизнес, което беше много добра инициатива в интерес на истината в 43-то народно събрание. Не съм чул като че ли сега никой да я подеме, въпреки че, нали, имаме доста политически сили, които се заявяват като десни и това за мен си абсолютно, абсолютно идясна мярка. Но като че ли не го виждаме. Да, нека обясним, може би, за зрителите, които не ги помнат тези събития вече от преди 5-6 години, но това от сегашната наказателна лихва, това е лихвата, която всеки един от нас плаща, като закъснее със сметката за топлофикация към мобилния оператор, към всеки комунални такива, веднага почват да цъкат едни 10% плюс една надбавка. И това е така наречената наказателна лихва за забавени плащания. Ние искахме тези 10 фиксирани процента при тези ниски лихви, още по-ниски бяха преди време, когато сме внасяли законопроекта, да бъдат намалени, особено за гражданите, и да бъдат в рамките на някакви поносими граници, съобразено и с европейските практики. Примерно да не е 10%, да е 3%. И да има диференциация между това, което плащат гражданите и което плащат по едно бизнеса, където, да кажем, може да е по-висока лихвата по други съображения. Но гражданите да плащат, нали, на топлофикация за забавена сметка, тъй като им спрат парното, какво да не ги компенсират с нещо след това. Все едно не е било, нали, правиме ремонт, 10 дена без парно и топла вода, управите се, нали. Обаче като закъснеш с 2 дена, хоп, веднага ти треснат наказателни лихви. И това тогава също мина на първо четене, не можахме да го довършим. Впоследствие някой го преписа в един от следващите парламенти, както ти каза, и го внесе, и пак не го довършиха, и така си и остана. Значи там имахме изключително силно пречене от страна на банковото лоби. Просто, предполагам, и ти имаш спомен от 43-я парламент, но имаше просто директен натиск това нещо да не се приема с всеки измислени аргументи. В един момент се установи, че всъщност не толкова банковото лоби щяло да бъде засегнато, колкото всичките тези свързани с бързите кредити. Защото техните максимални размери на наказателните лихви по бързи кредити били обвързани с тази наказателна лихва и те може ли само три пъти нейния размер да начислят. Тоест, те да ти начислят нещо от порядка на 40% наказателна лихва за година, им се вижда малко. Да, за какво говорим. Затова да не го пипаме, стои така.
40% годишна лихва. То това е чиста проба лихварство, като се замислиш. Да, аз си спомням, като каза и фирми за бързи кредити, че имаш пък в 44-то събрание един внесен законопроект за регулация на тези фирми, тъй като те в момента не са регулирани от никой и продължават с безобразните си практики. За разлика поне от другите субекти, банките, колкото и нали, да ги недолюбваме, все пак има някаква регулация. Някаква. Не казвам добра, лоша, някаква. За фирмите за бързи кредити регулацията е 0,00. И за съжаление, ако когато внесете за този законопроект, да кажем, че нещата не бяха толкова фрапантни, в момента всъщност наказателната лихва е 10% плюс основния лихвен процент, който БНБ вдига напоследък и той стана някъде 3 и нещо. Точно така. И в момента е някъде около 13-14% и тя става все по-непосилна. И всъщност сега е момента този законопроект да бъде внесен от разбира се, народни представители, които смятат, че това би било и би трябвало да бъде едно отговорно поведение. Може да им напишем едно писмо, подсещащо с Методи Андреев и с други колеги, които внасяхме на времето това, да видим как ще реагират. Не, че съм голям оптимист, ама в края на краищата от опит глава не боли. Ами, абсолютно адмирирам една такава инициатива и ако я направите, ще бъде добре. И ще бъде добре, за да видим дали ще се намерят хора в българския парламент, които уж по време на предизборната кампания, само преди 9 месеца, обещаваха как ще работят в полза на гражданите, да, срещу статуквото, да видим дали ще работят в полза само на гражданите. Само се замислям до кого той да пишем и да го пращаме, да, до Желязков председател или до Певски направо да го пращаме, който се изявя като говорител на този парламент. Това е сложна наистина дилема, може би и до двамата. Както се казва в ход на разговор, неусетно времето ни изтече. Съжалявам, че не остана време да говорим за твоите инициативи като член на Правосъдие за всеки, но там пък ще отворим една дълга тема, която наистина си е за отделно предаване за правосъдната реформа. И ми се иска, нека да видим какво ще се случи с тези прословути три четения на Конституцията декември месец, по тайминга, който господин Певски ни сведе, аз от друг тайм, от друг, всъщност представител на политическата класа, не съм чул тайминг, само той го каза. Да, аз това се пошегувах. До него ли да пишем, до кого да пишем? Защото той в момента е говорител едва ли на парламента и на властта. И аз си позволявам още от сега да ти отправя покана в началото на следващата година, тъкмо като може би като мини и това дело за екостикерите, да коментираме тези две теми. И тогава вече ще говорим повече за правосъдната реформа, какво трябваше да се случи, какво се случи, ще видим какво ще се случи, защото всякакви сигнали в момента нали, излизат. Всъщност нашите зрители ще разберат дали тази правосъдна реформа действително ще бъде реформа или ще е поредната мимикрия за огромно съжаление. Още веднъж ти благодаря за това, благодаря, че прие поканата. Благодаря за поканата. А вие, уважаеми зрители, останете с предаванията на телевизия СКАТ.